Здравейте! Знаете ли, че смирението и примирението са две тотално различни неща? Здравейте, хора! Аз съм Олга Михова. В този неделен ден се включвам за много кратко, за да поговоря изключително така набързо какво е примирение, какво означава да се примирим и добродетелят, който наричаме смирение, който дава така едно много голямо спокойствие и мир на нашата душа, на нашето съществуване като цяло. Един добродетел, който понякога може да изграждаме с години, ако, разбира се, не знаем как. Моята мисия и вдъхновението ми е насочено към това да помагам на хората да опознават себе си, да ги вдъхновявам да опознават себе си, своите емоции, своите чувства, това, което са, да опознават себе си и да започнат да изграждат тази емоционална гъвкавост, която ни води към много по-осъзнат живот, много по-спокоен живот, защото когато познаваме себе си и можем да се изразяваме по безопасен начин, без да нараняваме хората около нас, знаете ли, тогава всичко започва да ни върви. Просто всичко започва да се случва с лекота. Защо? Защото ги няма тези товари и няма го това да крием своите емоции и чувства. А когато не крием, когато не се крием зад маски, тогава почва истинския живот за нас самите. Точно и с емоционалната гъвкавост е свързано примирението. Как да заместим примирението с смирение? Първо ние трябва да знаем какво означава и има ли нещо, с което ние се примиряваме в живота. Какво ни кара да се примирим и всъщност осъзнавате ли дори от речника, тъй като аз винаги проверявам за думите в речника, това е една моя така черта, да търся определението на някои от думите и техните корени, защото знам каква сила имат българските думи и словото каква сила има. Всъщност да се примирим с нещо е сякаш да забравим. Да се откажем, буквално да се откажем. И много често това, което наблюдавам е, че много хора, стигайки до дъното, може би, или до моменти, в които се чувстват не толкова добре, те са се примирили. С какво са се примирили? Примирили са се с например, да кажем, да вървят по път, който не е за тях. Едно от най-хубавите неща, още преди години го осъзнах, в живота е да остави, към мен самата ще визирам, аз когато оставих пътя, който другите смятаха, че трябва да вървя и да поема в живота си, и в момента, в който започнах да слушам сърцето си, беше този ден, в който осъзнах, че се бях примирила с исканията на някой друг. С това някой друг да дава, да управлява живота ми, например. И това се случва, когато сме по-млади, по-малки, може би, различно е при всеки един човек, но се запитайте, има ли нещо, с което вие самите сте се примирили в живота си? Може би сте имали някаква детска мечта. Или дори в момента сърцето ви копне за някаква мечта. Нещо, което искате да направите, да сбъднете, да отидете някъде. Няма никакво значение. И в същото време вие сте се примирили, че това няма да стане. И разбира се, с годините егото толкова много обича да ни защитава, за да ни боли, разбира се. Той има функция на защита
и повечето пъти замаскира по всякакви начини всичко, което може да ни причини болка. И егото замаскира нашите желания и намира куп оправдания, дори и за нещо елементарно. И се замислете, може вашата мечта да е била свързана с някакво пътуване някъде и то да е свързано с някаква сума пари, обаче вие да го отлагате с години, само защото имате много, т.е. егото или вашия разум е натрупал толкова много оправдания към тази ваша мечта. И знаете ли, в този момент вие сте се примирили. Примирили сте се, че ще живеете не своя живот. Това, което искам да ви кажа и това, за което се включвам. Вие, ти си създателя на своя живот. И в теб има диамант. Дълбоко в теб, твоето сърце, твоята душа. Здравейте на всички, които се включвате. Там има любов. Има любов, има смирение, има потенциал. И ако ние се научим да не се примиряваме с нещата, които не ни харесват, защото примирението за мен лично е равно на отказ. И съм работила, аз съм споделяла и в други лайфове, и не случайно и днес през деня споделих тази мисъл, която наистина вярвам в нея изключително много, че смирението е вътрешно спокойствие, душевен мир. И ако ние продължаваме да се примиряваме с неща, които наистина не ни харесват, неща, които изобщо не са за нас, може би по този начин удължаваме агонията на нашата душа, защото ние се отказваме от истински важните за нас и за нашето сърце неща. Затова моя апел днес е, и аз включвам така доста за малко, но с огромното удоволствие и с така вдъхновението да ви дам тази разлика, защото това нещо аз го научих преди 3 години, аз съм на 29, тогава бях на 26. И честно казано ми се искаше да го знам много по-рано. Исках да знам какво всъщност е примирението и как да разбера дали се примирявам в живота си. И с какво се примирявам. Аз се бях примирила да работя работа, която не исках. И да правя неща, които не исках. И всъщност слагах пред себе си много други неща, вместо да сложа моето здраве, моите желания на първо място, за да почувствам това щастие. Защото ако ние не дадем на себе си щастие, ако ние нямаме енергия и здраве, как ще можем да бъдем полезни дори и на хората около нас? Има хора, които казват, аз не служа на толкова много хора. Не е така. Замислете се, всеки един човек около себе си има поне 5-6 човека. Дали това са му приятели, дали това са роднините му, дали това са родителите му, дали това са неговото собствено семейство. Няма никакво значение. Ние служим, ние помагаме, ние си взаимодействаме. Ние сме човешки същества, които в основата те комуникират. Ние комуникираме, ние живеем в общество. Да, ерата, когато сме били отделно в горите и сме се хранили, сме трябвало да си правим и да си отглеждаме сами храната и сме били много малки и пак сме комуникирали, пак сме били в някакви общества. И това неизбежно. Ние за това сме тук, за да се научим да комуникираме, да виждаме себе си в другите. Защото това се случва. Те са един наш огледален образ. Много хора всъщност не осъзнават, че примирението е форма на загуба на желание, хора. Ние се отказваме от собствените си мечти. Това е загуба на развитие. Отказваме се, примиряваме се с нещо, което не е по нашите стандарти или не е по нашата ценностна система. Точно за това преди години аз дълбоко, разумът ми ме караше да мисля, че най-хубавото нещо е да гоня кариера,
и да работя като програмист и да правя там нещата, които трябваше да правя, но дълбоко сърцето ми казваше, че това не е за мен и че аз имам нещо друго, което моето сърце иска и желае. Така че замислете се какво според вас, какво е примирението, дали сте се примирили с нещо в своя живот и може би, знаете ли, ако прекалено дълго време се примиряваме с нещо в живота ни, ние ще почувстваме една много голяма, едно чувство на неудовлетворение. Много жени при мене напоследък идват, които са неудовлетворени от живота си. Това е така, защото те се примирили. Те са пренебрегнали себе си. Те са примирили с нещо, което не искат. Примирението е това нещо, през което ние преминаваме, за да се научим и на смирение. А смирението, както казах, това е добродетел, една висша форма на съществуване и всъщност ние позволяваме така да се научим на това да чуваме сърцето си и душата си, а не толкова да слушаме разума, защото разума понякога може да ни щупи буквално. И той понякога ни кара към деградация. Смирението, както и по-рано казах, това за мен лично е едно спокойствие, едно вътрешно спокойствие, че всичко е наред или всичко ще бъде наред, каквото и да става, и сякаш един мир на душата, вътрешен мир. Мисля, че това исках да ви кажа за днес и моя апел е: помислете си наистина какво е нещо, с което се примирявате и което сърцето ви започнало да шепти и да ви дава знаци, че не ви харесва, че това вече не е за вас във вашия живот. И да, разума винаги в този момент казва: какво ще правиш, ако си напуснеш сигурната работа, какво ще стане, и в този момент, разбира се, идват многото ограничаващи вярвания и страхове, но повярвайте ми, понякога, когато излезнем от зоната си на комфорт, се случват най-хубавите неща. Искам да ви пожелая една прекрасна неделя и нека всеки, който, разбира се, пожелае, да усети истински смирението и да намери неговия душевен мир.